Бай Иван, то ти става още от комунистически времена, още дълбоките, да речем, 80-те. Бай Иван, пазач на едно предприятие. Отива Бай Иван нали, с колелото, спира си колелото пред там портала и бачка на портала. Става с колелото и отива на портала, по едно време идва шефа. Шефе! Ко става, шефе? Нищо вика, ама Бай Иване, слушай сега, след малко вика шефа Тодор Живков, така да види за какво става въпрос. Прибе вика, бармите колело да не го виждат, да разреши. И Бай Иван прибира колелото и по едно време идва Тодор Живков. Здрави се с шефа, здрави се там с толстването. О! Бай Иване! Малко правиш като тук, голям човек си вика, Бай Иване, сами туми. И бла-бла, лафът, по едно време Тодор Живков заминава. Идва шефа. Бай Иване, вика ти, Тодор Живков, вика ли познаваш? Че ние сме каза, приятели, вика, стана от 15 години, вика, идем пием, вика, на маса. По едно време, нали, минава са този случай, нали, Бай Иван пак се кара колелото, отива си, спира си го пред портала, паркира го там на къщичката на портала, влиза си вътре, почва да се пази, идва пак шефа. Бай Иване, познаваш Тодор Живков, ама скоро вика, ще идва Михаил Горбачов. Да внимаваш, вика, пухо, вика, махни, вика, ти в колело, защото та знаеш, вика, простак си такъв, нали? Ще направиш някаква глупост, дръж се по-прилично. Бай ти Иван, какво да прави, човека, пазач, какво да прави, се прибира колелото там някъде, скандал, нали, няма проблем. Идва Михаил Горбачов. До 3 часа спят. Да, може би. Идва Михаил Горбачов, здрави се шефа, здрави се заместника, здрави се. То с Бай Иване, бе, я! Бай Иване! Ко правиш ти, бе? Друже, приятелю, товариш нас! Как дела? И бла-бла, нали, лафът са тилно и шефа, дече, дей. Ще да повикам камера. Вика, ти вика, Тодор Живков, познаваш, вика, Михаил Горбачов, бе, ти си голям човек, бе, Бай Иван. Аз с Миша, вика, колко водка сме изпили, вика, ти знаеш ли, вика, тя може си нахабе, вика, Минава месец-два, Бай Иван пак с колелото, бръмчи, шефа, вика, Бай Иване, знаеш ли, вика, ще ходя в Рим, вика, да вида папата. Него, вика, нали, Тодор Живков познаваш, Михаил Горбачов, вика, познаваш, нали, бла-бла. Айде, вика, да взема, вика, виждам, че сякаш, вика, си можеш. Тя аз там може и папата да познаваш. Сега, нали, да взема, вика, малко така представителна личност, вика, покрай мене, сега малко да ми дигнеш рейтинга, отивам, нали, на голямо място. Отива, разбираш ли, и отива, разбираш ли, и спира се там и папата и слиза. И по едно време, Бай Иване! Ко правиш, бе? Ела тук горе да те видя, Ела. И отива Бай ти Иван горе при папата. Здрави се, нали, с папата, туни, бла-бла, туни, по едно време. Бай Иван, ари, вика, папа, аз, вика, се заминавам, вика, защото, вика, шефа сигурно ще припадка, вика, той не знае, че те познавам. Отива долу, гледа, шефа припадка. Шамари, мамари, туни, ала-бала, шефа, какво стана? Шефа. Бай Иване, ти ли си? Кой ти има, шефа, кой ти? Бай Иване, слушай се. Познаваш Тодор Живков, познаваш Михаил Горбачов, познаваш папата, познаваш. Ама, като дойде по едно време някакъв дръпнат, вика, или китаец, като ма забута. Кой този горе до Бай Иван, бе? Ама, че и аз ще препаткам. Кой този вика горе до Бай Иван?